5 причини да не стискаш пъпките, които са леко шокиращи, представени от фармацевта. Спокойно, имаме решение, но останете до края. Номер 1. Притискането на кожата уврежда тъканите, което може да доведе до трайни белези, както и тъмни петна, или иначе казано, поствъзпалителна хиперпигментация. Номер 2. Това е пристрастяващо. При стискането на пъпки се отделя допамин, хормонът на удоволствието. Ето защо някои хора изпитват натрапчивата нужда да го правят постоянно. Номер 3. Пъпката може да избухне навътре. Или иначе казано, вместо да почистиш кожата, при неправилно стискане, гнойта и бактериите навлизат още по-навътре и още по-надълбоко в кожата, което води до още по-голямо възпаление, следователно може да доведе и до подкожни кисти. 4. Забавяне на заздравяването. Когато разранявате пъпката, тялото ни трябва да се справи не само с възпалението, но и с нараняването на кожата, което води до удължаване процеса на възстановяване. Номер 5. Кожата се самовъзстановява, но ако я оставиш на мая. Ако не стискаш пъпката, тялото ще я изчисти за около 3 до 7 дни. Но ако я стискаш, рискуваш появата на дълготраен белег и по-сериозни проблеми. И така, струва ли си риск? Сега ще ти покажа как аз се справих с проблемната кожа само благодарение на един продукт. Ето го. Пъпкотрепачът от Шимани. Спира новопоявяващите се пъпки, премахва упорити такива и предотвратява оставането на белег. Разклаща се добре преди употреба. С помощта на апликатора се нанася дебел, плътен, хубав слой върху проблемните зони. Може да се изчака да изсъхне, след което да се нанесе втори, дори и трети слой. Така трябва да се пренощува, а на сутринта за най-добри резултати трябва да се отмие продукта с тази пяна на Шимани, която нежно ексфолира кожата, почиства я в дълбочина и връща нейният баланс. Тези два продукта в съчетание работят безотказно. И така, запомни, не стискай пъпките си. Има решение. Довери се на пъпкотрепач и продуктите на Шимани и се наслади на прекрасна кожа.